И в този клип ще говорим за видовете продавачки. Само да ви кажа, не вярвайте на нито една. Защото веднъж отидох в Ская и там, за да си купа този свичер и някакви дънки там, и там ми предлага: искате ли тениска на промоция? Имаме блузки за по-малки деца. Аз въобще нямам брат, нито сестра. Имам родена братовчека, но нали? Все едно. Сега, да преминем към темата. Някои продавачки са съвсем нахални. Защото до нас има един магазин СБА. Там се излагат. Веднъж като слязох да купа кафе на майка ми, някой ми предложи някаква енергийна, да, точно така, енергийна напитка. Базикам се. Значи пред мен имаше една старица и тя си е купила само хляб, не знам, само това ли трябва, не е ли достигат парите, за да си купи нещо друго. И продавачката й продава някаква извинявайте, някаква енергийна напитка. Коя старица би си купила енергийна напитка? Обяснете ми долу в коментарите. Веднъж, трети случай, където отидох на друго място, някъде към пазар на София май, и имаше там някакъв магазин за джинси. И нали влизаме с майка ми, баща ми и аз. Баща ми си купи джинси. И тая: имаме едни за промоция, дето са много чудесни и много трудно се късат. И аз: да бе, бах ти джинсите, братче. Как да не се скъсат? Виж, аз не мога да ви покажа, аз съм веднъж падах на един камък и тук ми се е разкъсал якото. Обаче, все пак, това е новата мода. Абонирайте се гледайте, по-точно, за да помогна на блогърите, за които съм се абонирал. Гледайте No Thanks, Baby Мирелка, Instant, Flappa Boom, абонирайте се за тях, харесвайте клиповете им, както и за мен. Надявам се клипа ви да ви е харесал. Ако ви е харесал, палче нагоре, споделяйте, коментирайте, давайте идеи за нов влог и така, всяка седмица ще правя по няколко клипа на ден, зависи какво свободно време имам. И чао, чао!